Znam kad Kaži Rizos. mi, če ne snimaš momentom, molate. Ne, svoj špago sam čao tu na klipa. Jesa, ne znam svoj tajni. Prive! Pa se čuvaš i čak od druga kraja kršta, čovjek. Na tonkone ili si? Ne, na slušalki sam, od slušalki se čuvaš. Še gledam to pat da ne kršta, če sasedite se oplakvat. Не е много приятно да седиш в асансьора с съседите и те... Как да кажа, може ли по-тихо, само много крещиш, много псуваш. Примерно момче си, бе. Е, принципно бабките от блока ме мислят за примерно, ама... Тия, които живеят около моите етажи, си промениха мнението. Вече не само съседите ти ще знаят, че си лош, ами и хората, които те гледат. Това да не го записвам. Някой път може да кажа нещо срамно и... Е, какво като? Чакай, зависи колко срамно. Толкова ли дълбоки тайни криеш? Не чак толкова. Но криеш нещо. Съседи на монстъра, ако гледате този клип, той е много яко и примерно момче. Уважавайте го и... Не му се карайте в асансьора. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Монстъра и добре дошли в следващия епизод на Карисмо Проп Хънт. За хората, които не знаят, това е просто криеница с предмети. Преди да започнем с днешния епизод, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега да започваме. Една точка. Ти е баваш ли се? Проповете. Вземи си едната точка. Не ми трябва. Съжалявам, но ще тя върна. Абе, къде? Абе, казах ти, бе, дръж! Дръж я ти. Ааа! Знаеш ли какво? Нека ти. Така ли? Айде, нека ти е на тебе. Ох, чакай. Дръж! Ти дръж. А, не. Не. Окей, хора, време е ние да се крием. На какво да станем? Нека си избера. Ето такова. Няма да се измъкнеш. Така ли? Оу, мале, ако знаеш какво нещо обърнах току-що. Добре, намерих си много яко местенце. Проблема е, че има няколко врати. Можеш да станеш цял компютърен сетъп, да фак. Да, ти ли го щупи току-що? Оооо. Я не варай. О, видяхте. Не! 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 Жив да не си остави ме! А, отивам да плувам! Не! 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 Гад! Гад! Остави ме! Пак съм в... Чакай! Чакай! Оцелен съм! Оцелен съм! Бързо! Съблекалните! Фей! Не! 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 Добре! Умираш! Идвам за теб! Аз не съм там. О! Вече убих един! Убих двама! Ти ако не са стояли пред тебе... Не, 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 не! Убиха ми третия човек! What? А! Мръсен! Чакай! Няма да влизам повече, аз знаех си, че някой ще пусне бомба. Гледай сега какво правя. Идвам насам. Ставам нещо мъничко. Всъщност, защо да не стана нещо още по-мъничко? Ако не си на тенис топка, не знам. Чакай. 3 секунди имаш. А, не! Заклещих се! Не! Бързам за тебе. Отклещих се, отклещих се. Ох, къде да застана? Човек, ами ще се скрия ето тук. Мисля, че има. Този ме видя! Още ли те гонят? Чакай! Убиха ме! Не мога да повярвам, човек! Е, сега ще умреш. Защо мина с стол този, бе? Я да видиме. Тук има ли някой? Охо, видях една кърпа да се движи. Чакай. Всъщност, къде отиде, бе? Окей. Този излезе, умря. А, това ти ли беше? Не мога да повярвам, човек. Значи имаше едни кутии. Чакай, чакай, виж го този къде! Умри!
Защо? Гледаме. Що си мисля, че е на тъпо място? Ето тя, ако ти ми ги разбута миналия път, една цигания дебела. Добре, бързо! Не, помощ! Аре бе! Човек стана за... стана за дръстване! Добре, аз се превърнах в топка, пък за другите не знам. Чакай, превръщи защо се в началото в нещо малко, за да можеш да изявиш. Да, това направих аз. Какво става, бе? Добре, мога ли да стана той малкото? Мога! Супер! Прекрасно направо! 5 секунди, 4 секунди, 3 секунди, 2, 1... Идвам да те пребия. Човек! Нямаш идея къде паднах и не мога да изляза! Просто нямам думи! Как успях да се завърна тук? Не! Не! Убиха ме! Не! Защо? Дай, моето момче, почни да тренираш! Давай! Давай! Стол от лежанка! Айде, моето момче! Вдигай! Давай! Още! Мага, мрадне! Задръсти се! Махнете се! Не! Не, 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 не! Добре. И! Не, добре, добре, супер! Ес, ес, ес! Омага, помага, не мога да повярвам! Моля те, изсъхни някъде! Ти гадна мръсна свиня! За втори път ми го направи този номер! Чакай, аз идвам ето насам. Ах! Така... GG, аз съм рип. Стъкнах се. О! Това ли си ти? Не! Това е друг! Стой! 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 Малки гадни! Хайде, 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 моля те игра! Къде си бе? Хайде, чао! Чао! А, какво? Ах ти гад! Не! 50 човека, не! Няма да... Изяжте го! Изяжте го! Ето го! Брата! Джони! Мек, пак отидох на това място с кутиите и пак някой ги разбута. Сега довършвам. Разбрах само, че е в баните. Не! Това беше без дискъм. Сам в майко. Добре, гери сега. Първи съм. Излизам от сам. Мръсна газ нататък. Бързо. Имаш 30 секунди. Бързо. Да. Това го знам. Хайде. Не ми дава да стана сапун, защо? Не, прецаках се, нямам време. Не ми дава да стана. Директно камбанията, директно камбанията. Ох, не. Не идвайте, гадинки малки. Пак обърках. Ета, чудесия. Омага, стъкнах се. Не мога да повярвам. Между другото, аз се скрих на много яко място. В момента виждам всички, макар и не точно така както изглеждат. От земята ги виждаш. Но мястото е яко. О, този умря. Аз съм на най-лесното място. Виждам се. И то два пъти се виждам. И не знам. Не. Виждаш ли бе? Кажи ми виждаш. Чакай, сериозно ли сте толкова глупави? Кво бараш тази бяла топка? Кво я бараш? От дъмбелче. Чакай, вземи штангата, така, до лежанката си точно. Бъй, аз взех самата лежанка. Уау, браво! Така, монстър, искам да те гледам как тренираш, давай. Отивай, давай. Чак до тавана. Я, дай пак. Чакай, ще убия първо, път тогава ще ме гледаш. Не, ти няма да ме убиеш. Абе, колко сте заблудени! Добре, не мога да повярвам, че никой не ме е видял сега. О, има някакво момиче около мен. Това гледа с осветление, това не ми хареса обаче. Момиче. Ти си бил тук някъде. Добре. А, маха ми! Здравей! Има трима живи и аз съм един от тях, това е гордост. Не. Виж го, монстъра, проверявам всички дъмбели. Спечелихме! О, да! Човек, не съм се мръднал! Цял рунд! Идва моето момче! Охо! Тук вратата е отворена. Скучи! Я да видиме. Гадна мръсна топка! Ти ли си това? Стой, монстре! Не! Ще умреш! Айде бе! Не! Не ми затваря вратата! Ей! Гадина! Къде отиде бе, гнида малка?
Стой! Стой! Не! Умираш! Хайде, чао! Отвори се! Не успях да отворя вратата. Ела! Не! Ела! Ела! Умри, бе! Аре, бе, гад! Добре, писта ми да те гоня! Просто умри! А така, най-накрая! В този туалет няма човек, има... В тази туалет няма човек с топка. Умря. Върни се в банята, там има човек. Чак, ето го! И той човека като мен. Всеки път стой! Бъркам пътя и не мога да отида там, където стой! Искам. Не, туалетната, туалетната, хартията! Още не съм научил, пака няма. Yes! Убих го! Тука дали някой от тези не е такова? Няма никой. Не. Убих го! Уоу! Между другото, ако мога да се кача... Човек горе на коша! О, да! Как се качи там? Как се качи? What? Никаква идея как... А, по вратата може би се качил, не знам. Не, засели се, ти почти скочи до там. Ти почти скочи, давай. Ага. Скочил съм почти. Как? Уоу. Идваш ли? Аз съм почти горе. Аз съм така, айде за тебе. На вторият етаж съм. А, той има бебета по средата на коридора. Човек, това ли си ти? Стана ли бебе? Ела. Да. Така, айде. Сега ще бъдем лоши бебета. Ние сме мръсни бебета милионери. Е, аз стой. Мога ли да скача? Оу, виж, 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 виж. Чакай, чакай. Ще дай да скочим едновременно да пробваме да те качим на... отгоре на завеста. Давай. Чакай. Давай. Дай. Как се стъкнахме? Като някакви канибали от The Forest. Ооо, човек. Абе, не майко. Някако ни набара тука. А, не. Този ни отклещи. Чакай, ще правим тройка. Давай. Не. О. Не, не, дей. Видя. Не. Не. Човек, аз измъкнах. Оправи се. Не, не съм се. Аз съм радиатор. Добре. Аз измъкнах. Как си измъкна? Аз отивам да раздавам подаръци. Новият дядо Коледа е тук. О, да. Дали ли си това, бебе? Не, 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 качих се в шейната на дядо Коледа. Човек, знаеш ли какво? Аз мога... Човек, тук абсолютно никога няма да ме открият. Остава минута и 20. Оставям клавиатурата и мишката и ще видите, че никой няма да му открие. 3, 2, 1. О, да! Два рунда оцеляхме до края. Ами хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите в едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!